Какво се случва, когато най-силният български спортист влезе в парламента? Тази неделя продължава с специална среща с най-добрия ни боксьор. Многократно е прославял държавата ни на ринга, а в публичните си изяви винаги говори за обичта си към България. За известно време живяхме с мисълта, че освен в бокса, Кубрат Пулев ще се бори и за победи в политиката. На този етап той избра спорта и образованието. С желание да даде силен пример, че човек не трябва да спира да учи и да се развива, преди дни той завърши магистратура политология в Университета за национално и световно стопанство. Провокирани от постижението му, го поканихме да поговорим за политиката у нас. Не къде да е, а в Народното събрание. Трябва ли да има редовен кабинет? Одобрява ли решението на парламента да предоставим военна помощ на Украина? Как би гласувал на референдум за президентска република? Какви са очакванията му към депутатите и защо образованието трябва да е приоритет за политиците? Кубрат Пулев по важните въпроси сега. Господин Пулев, кога последно идвахте в Народното събрание? Не, последно за пръв път съм сега. Може да не е за последно, за пръв път съм тук. Винаги го наблюдаваме по телевизията, както всички българи. И още моя баща, когато ние бяхме малки деца, седеше и се караше на телевизора, псуваше дори, обиждаше. И ние викаме: тате, защо така се нервираш? Той ви казва: как може този, да не казвам нарицателни, нали, продажник и така нататък. Искате ли сега на живо от първия ред? Айде да ги видим на живо. Здравейте, как сте? Гледам ви. Супер, гледам ви, супер професионалист. Браво. Браво. Само така. Как си? Как си, приятел? Какво правиш? Добре си, горе, да? А, така, така. Господин Пулев, тук стоят журналистите, снимащите журналисти. Мога от тук да надникам, аз така обичам. Днес е деня за парламентарен контрол. Петък не го броиме за... Айде, как сте? Приятно ме. Що така празна залата? Не им се работи на... Не им се работи. Не знам. Не, е добре. Всеки петък е така. Е добре. Горе долу разбрахме, че петък не го броите. Ами, не го броим, де сме тук. Браво, браво. Браво. Ти какво тук? Да ви така посетиме. Ето го, звъни. Обърни се. Браво. Моето уважение, че си тук. В петък. Що така празна залата? Защото има по-важна работа, явно. По-важна работа от... Като виждате какви хора са били начало на българския парламент през годините, какво си мислите за това, което ще видите на последните портрети? Ами... Със сигурност това са много достойни хора. Ето ги, може да ги видим последните от господин Пирински, през госпожа Цачева, господин Миков и госпожа Караянчева и последните двама, Ива Митева и Никола Минчев. Кой от тях се справяше най-добре по ваша преценка? Със сигурност всичките са се справили добре. Със сигурност всички са интелигентни, така начетени, умни хора. Но предполагам и не всичко е зависело от тях. Смятам, че просто трябва да по някакъв начин да бъдат мотивирани, да имат още повече любов и сила и дух в душата си, за да може да дават искрата на Народното събрание, на народните представители, да не забравят, нали, че те са избрани от народа да са тук. Точно тук до нас стои надписът „Съединението прави силата". Откъде идва? Ами, Съединението прави силата, може би идва още от завета на хан Кубрат, на който баща ми ни е учил, на който аз имам честта да съм кръстен. И нали, снопа с пръчки, който да ги обедини, и когато са заедно, са силни. След освобождението от Белгия го взимаме. Техен девиз е това, Съединението прави силата, и взимаме от тях. Взимаме, ама аз пак ви казвам, много преди тях, хиляди години преди тях, хан Кубрат го е казал и го е показал нагледно и... Тоест вярвате, че идва от хан Кубрат, а не от белгийците, от които историческата справка сочи, че сме го взели? Ами,
Вижте, няма да се концентрираме върху това точно откъде идва. Въпросът е, че това е едно много силно послание, което в днешни времена, в днешен ден, виждаме, че се прави точно обратното. Е, това е въпросът. Е, как може да се изпълни със смисъл днес? Ами, могат да го изпълнат, зависи от тях. Но пак ви казвам, в крайна сметка, народа трябва да скъси дистанцията до депутатите и те да се погрижат за народа, за който те са избрани да представляват. Как да бъде скъсена тази дистанция? Ами, ще поговорим за това, но аз мисля, че основата на една бъдеща нация, на една нация, която има бъдеще, основата е образованието, защото именно в образованието на подрастващите, младите хора, оттам зависи всичко. Като гледат как се общуват между си партиите, възможно ли е да направят правителство? Въпросът е да бъде качествено и да работят в интереса на България. Това е въпросът. Хора, които казват червени линии, ние сме срещу корупцията, няма да сме с първите. Вторите казват, те пробиха бюджета. Не разбирам защо трябва да има обвинения. Смятам, че каквото било, било в българския национален интерес. Но да влезем в конкретика. Знаете кои са партиите в Народното събрание? Какво може да е обединението? В конкретика, пак ви казвам, това е обединението. Няма друго обединение. Ето казвам ви, аз съм човек, който обича нещата да се правят изпипано и да се правят както трябва и всичко да си на мястото, да се правят с план, с цел, която да е реална и да е постижима. Къде виждате, кой виждате, че ще си постави такива сериозни цели, дългосрочни, за примерно за близките 10 години напред в тази обстановка? В нашата компания вие сте политолога и вие може да дадете експертния анализ кой с кого. Аз уча политология и се интересувам от България и обичам България, обичам българския народ. Интересен ми е вашия поглед върху решенията, които взима Народното събрание. Предоставихме военна помощ за Украйна. Как ви изглежда това? Вижте, за да сме едно демократично общество, в крайна сметка трябва наистина народа да се даде гласът, да се даде глас на народа. Да има самия народ, да има малко повече гласност. Нали, ние момента, сме избрали момента, народни представители, които да бъдат нашия глас. Ние сме избрали, обаче виждате, че връзката между народа и народните представители се къса. Всички ние го виждаме. Народа казва, не, няма да предоставяме помощ на Украйна. Те тук се гласува и си го избират, все едно са от друга държава. А защо смятате, че народа е казал да не предоставяме помощ на Украйна? Ами, така го виждам аз. Аз лично така го виждам. В крайна сметка, ние нямаме такива огромни военни ресурси, че, нали, да окажем кой знае каква помощ, но то е по-скоро да ни вкарат в играта. Каква е играта? В коя игра и кой иска да ни вкара? Еми, външната политика на България, да ни вкарат в... да вземе отношение в войната. По този начин ние се включим от дадена страна. Ама ние сме отдадена страна, ние сме част от НАТО, част от Европейския съюз, участваме в санкциите срещу Русия. Така е, но България трябва да запази неутралитет. Запазва неутралитет и казваме, че няма да влизаме на нито една от страните, няма да вземе отношение. Ако вие видите на пътя един човек, който агресира, напада друг човек, бие го, ще се намесите ли? Или ще запазите неутралитет? Със сигурност ще се намеса в това, в името на мира. Смятам, че не е лош вариант е да си изискват повече референдуми, да се направи така системата, че да има повече референдуми. По тези въпроси да питат хората? Да. Не е ли това истинската демокрация? Последният предложен референдум? Вижте Швейцария. Именно по този начин се случват нещата там. Последният предложен референдум в България беше от Слави Трифонов. Виждате ли колко тъжно? Кое е тъжно? Ми, тъжно е, че той тогава дори не беше, нямаше нищо общо с политиката, беше си... Не, той предложи сега да има или не президентска република. Ами... В такъв референдум как бихте гласували вие? Вижте, аз лично
Аз лично виждам, че в крайна сметка е важно народа какво казва, не аз. Ама вие бихте участвали, вие бихте се включили след като казвате, че искате да има референдуми. И смятам, че не е лош вариант. Президентската република. Да. Не е лош вариант. А съсредоточаването на власт в един човек, какво мислите за него? Смятам, че крие рискове, обаче виждате, че може пък да бъде и много по-работещо, отколкото моментната ситуация. Не смятате ли вие така? Какво правим в момента? Нещо по-добро ли предлагат? Какви са плюсовете на президентската република според вас? Плюсовете е, че няма да е като сега да се бават нещата, да се протакват. А всичко това ще се случва много по... Всички решения ще се взимат много по-така бързо и ще има възможност да се върви в правилната посока. Или в грешната посока. Ако естествено, президента е подбран и избран както трябва. Аз не смятам, че българите ще изберат некачествен човек. И кой контролира президента? Съвет. Съвет към президента, който да го контролира. А Народното събрание? Какво има ли роля? Може да има и роля. Защо да няма? И каква да бъде? Вижте, аз няма да измислям. Аз не съм политик. Да продължим разговора и разходката ни из кулоарите на Народното събрание. Вие се дипломирахте съвсем скоро. Темата на дипломната ви работа каква беше? Темата на дипломната ми работа е след влизането в Европейския съюз, България след влизането в Европейския съюз. Не можах да възпроизведа заглавието, но нестабилност имаше, не в скоби, и стабилност, да, политическата нестабилност. Аз трябваше да докажа и по-скоро да така да съпоставя дали България е стабилна след влизането си в Европейския съюз. И какъв е вашият отговор? В крайна сметка имам заключение, което съм го описал, че със сигурност България е по-стабилна след влизането си в Европейския съюз. Защо не ни пускат в Шенген? Вижте, аз не съм политик и не мога да ви кажа тези неща. Какво ви даде времето в университета? Даде ми уникални запознанства с истински така истински интелигентни и така много добри преподаватели, които България има и смятам, че трябва да се върви в тази посока. Какво трябва да направят политиците за образованието? Смятам, че може още много да се направи. Естествено, трябва да има стабилно правителство, което да се грижи за тези неща. Когато политиците дойдат в боксовата зала, вие казвате ли им какво мислите за тях и за поведението? Винаги. Мен ми е в зодията да казвам на хората това, което мисля за тях. Каква зодия бяхте? Телец. Роден съм на 4 май. За късмет на същата дата е роден и Гунди. Бог да го прости. И... Вярвате, че има отношение и влияние? 2%. 2% играе роля на всеки един човек, неговата зодия. 2% от това, което е той. Другото нещо е за обикалящата го среда, семейната среда, в какъв кръг от приятели и така нататък. Гените. Много са аспектите, много са компонентите, които определят един човек. Вие като един човек наистина не си спестявате представител на зодия Телец. Какво казвате, например, на господин Петров като представител на партия Възраждане? Какво мислите за техните... Провокирам го. Провокирам го. Провокирам го по всякакви теми. И го наблюдавам и го проверявам дали остава така почтен и истински, както беше. И какво е впечатлението ви до тук? Смятам, че на този етап да. Не един и два пъти сме съдили много жълти вестници с него и той лично ги осъди. И аз, и брат ми. И така сме се черпили от парите на тези вестници, де-факто. В партията на господин Петров и те смятат, че трябва да има повече референдуми за излизане от Европейския съюз или да останем за членството ни в НАТО или да останем. Нали сме демокрация? Какво по-добро?
Вие как бихте участвали в такъв референдум? Да останем ли в Европейския съюз? Вижте, не мога да кажа от сега, защото аз съм човек, който е маняк на всяка една тема. Истински маняк. И обичам, когато взема дадена позиция, то тя да бъде прегледана до най-малки детайли от мен. Ама вие цяла дипломна работа сте написали по тази тема. Да. И? И с всичко, което сте проучили по дипломната ви работа. Аз съм го описал в дипломната работа, че, нали, че позитивите са много повече, отколкото негативите от Европейския съюз. Отговарям ли ви на въпроса? Как ще гласувате на такъв референдум? Аз ви отговорих току-що на въпроса. Здравейте, как сте? Радвам се да видя. Всичко наред? Коли година само? Бе, разхождаме се и дойдох да разгледаме тук по покана. Симпатично място. Какво ще му кажете на господин Пулев за Народното събрание? Добре ли е да бъде тук човек? Народното събрание е място... Дали аз да бъда тук? Ами защо не? Народното събрание е най-близкото до бокс ринг без ръкавици. И това всъщност е най-доброто, което човечеството е измислило за разрешаване на конфликти и различни мнения. Точно. А си заминаха. Смята, че трябва да има президентска република в България. Усещам. Казах, че не е лош вариант. Усещам. Казах, че не е лош вариант. Ето, той може да ви отговори, нали, при президентската република, кой контролира президента. Кой контролира президента. Независимо дали е президентска или не, президента винаги е избран от народа. И ние имаме достатъчно примери в демокрацията. И смятам, че също има хора, които могат да бъдат избрани. Единовластието или диктатурата е изключително опасна. Диктатурата не, но... Именно, тръгнаме ли по този път на единовластие, оттам връщането е изключително трудно. Как сте? Всичко наред? Всичко е наред, въпреки че не сме съвсем доволни до къде сме стигнали в това парламент, ама действаме. Хората чакат резултати, хората седат и някои хора мизерстват. Ние сме тук избрани точно заради хората. И ние като опозиция в този момент казваме коалиция с ГЕРБ не, но решаване на реалните проблеми на хората през бюджета да. Хората искат крайни резултати. Радвам се, че те видях. Да. И аз се радвам, че ви видях. Здраво. Да. Стискал ли ти ръката? Не, аз съм джентълмен. Аз ръкавицата също имам. Различавам мъже от жени. Господин Пулев, всички хора, с които тук се срещате, народните представители, и тези пред екраните, съм сигурна, че се питат, ще дойдете ли тук на работа някой ден? Не мога да кажа какво предстои, какво точно ще... Не съм гледачка. Не, за вас имате ли такъв план? Не, като план нямам такъв план. Такива планове нямам. Ако брат Пулев влезе в парламента днес, но няма да влезе сега в политиката, така ли? Нямам такива планове. Плановете са ми в спорта и смятам, че мога да съм доста по-полезен, като показвам на хората колко трябва да обичат България, колко трябва да обичат себе си, да благодаря на Господ, че ми е дал да мога и да имам. Каквото и да правя, ще го правя в интереса на България. Обичам моя род, обичам си родината. След това, което видяхте днес, спокоен ли сте, в какви ръце е нашата родина? Еми, за съжаление, аз не съм видял нещо различно от това, което се вижда отвънка. Но да се надяваме се и вярвам, че хората, които са тук, са отговорни и ще бъдат все по-отговорни и ще бъдат принципни и ще отстояват българския национален интерес, а не чужд. Благодаря ви за разговора. Добър завършек на интервюто. На разходката ни. Благодаря ви за хубавото интервю. До скоро. И поканата. Всичко добро. Всичко добро и на вас.